Намира се на булевард Симеоновско шосе, София, в посока от центъра към околовръстния път, малко преди входа или изхода на престижния столичен квартал Витоша. Тук има една дупка, която ако минавате от тук, вероятно сте забелязали, защото покрива повече от половината, може би, от едното пътно платно, от едната пътна лента всъщност. Сигнал за тази дупка лично аз съм подал на 6 март. Е, изкопът от поне 2 седмици преди това. Днес е 21 март вечерта. Сигналът е предаден на район Лозенец по компетенции на 7 март и на 20 март получавам отговор, че е препратен към Софийска вода, за да вземат те мерки. Тоест повече от 2 седмици. Сега няма да задавам въпроси дали районният кмет е напускал комфортната си канцелария в района на НДК и дали минава по Симеоновско шосе към квартал Витоша да си нагледа и тук владенията и не обърна внимание на тази дупка, която е брутална. Виждате какво се случва зад мен. Та така, ето го сигналът. Пише, сигналът е предаден, членуване, пълен член, кратък член, на никой вече не му прави впечатление явно. Така е, иначе важното е, че колите зад мен ще се съсипят. Обявява съм, че е опасно. Много е вероятно да стане и ПТП тук. Към близо 2 седмици никаква реакция. Сигналът тепърва е препратен към Софийска вода. Еми, това е. Чао!